Чакай малко да си легна, че утре трябва да разхождам Митко кученцето. Той тази вечер пак е хитрувал и пак е отишъл нагоре. Се надяваме, че днес ще срещна някой съд. От общака или Мими да видя. Не знам. Айде, Мите, тръгваме напред. Да излизаме. Айде. Айде, бе, дай по-бързо, де. Влачиш се. Нека да мина от тук и да видя дали Мими ще излезала. О, Мими! Какво става? Здрасти! Не разхождам кучето. И аз. Ела тук на каишка, Го е Митето. Да, как си? Какво правиш? Супер ти. Нищо, разхождаме така малко да си свърши работата и... Аз така. Айде, Мите! О, браво! Чакай само да ти го почиста. Айде, Бела. Само да си извада. Айде, Бела, днес ще направим по-голяма разходка. Окей, Мите, днеска, ако искаш, можем да идем с Мими и Бела до общака. Айде да идем да посетиме Бела старият ни дом, да видим нашия стар дом. Ела тук по това. Айде, Бела, давай, тръгвай. Айде, Мите, ти си. Идвай. Айде, Беличка, айде, Бела моя. Ела тук. Айде, как си? О, Мими! Виж тук. Мими! Здрасти. Здрасти, пак се засичаме. Абе, къде отиде Митко? Затова държа Бела на каичка в повечето пъти. Той би трябвало да види. Чакай, той да не е в недъра. Оф, Митко! Къде е заминал този палавник? В недъра, къде? И сега не мога да го измъкна. Можеш. Кълъпазани. Бела, стой тук. Отиваме на спасителна мисия. Сега ще го докараме към вкъщи. Кълпазани. Сложи го, пусни го. Той трябва да дойде на тука. Не, бе, така го пусни и влез в портала. Много яко изглежда. И сега какво? Митко! Ела тука, бе! Митковиц! Той сега не може да... Добре! Митко, кълпазанин, как ще влезеш тука? Изкарам и ангелите. Митко! Благодаря. Затова трябва да държиш на каишка. Дай да го... Трябва много да се внимава. Този квартал не е един от най-хубавите. Нали този квартал не е един от най-хубавите? Да, имаш ли каишка да си го хванеш? Имам, вкъщи. Той ме следва. Добре. Айде, снимаш ли? Да. Митковиц, как си, бе? Той е малко зад нас. Аз прибрах Бела, ако искаш, прибери Митко и ако искаш ела на гости за по чаша кафенце, за чаша чай, водичка, нещо, каквото кажеш. Ако искаш, му пием кафе или чай, каквото имаш. Не мога да ти предложа кафенце. Добре. Окей, остави Митко и ще те... Айде. Добре. Айде, Мите, айде у нас.
Аз Бела я прибрах да се почива. Айде вкъщи, бе! Айде. Ела, мите. Мога да си махнеш каишката, тя е на Бела. Аз имам. Ето, имам. Къде е? Къде беше, бе? Ето. Така, мите ще си я сложа в портмонето. Както сме сложили другите неща. Добре. Айде, ако искаш да се запътваме към вас, ако да пием нещо. Айде. Ето го и вихър. Вихърчо. Айде. Кончето. Айде. Давай да вървим към нас. На светлинката. Аз съм тук. Добре, къде искаш? На беседката или да сме вътре? На беседката, на въздух. Добре, аз отивам да приготвя кафето и сега ще се върна. Тук съм. И чакам. О, здрасти. Добре, готово. Заповядай. Ето ти кафенцето. Благодаря. Ето и Благодаря. Газирано ли? Малко водичка, малко кафенце. Ще пина малко кафе. Така, моите си го изпих. Така, се ми остана само водичката, малко водичка да си пинем с лимонче. Аз си изпих и кафето и... Дай, аз ако искаш ще те остана. Добре, благодаря, че ме гостува и ще се видим утре, други ден. Да, чао. Чао. Спрей на видео. И това беше, хора. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се. И кафето беше Feather Falling. И ми може да каже нещо. Абонирайте за канала, ако нашия скетч ви е харесал. И да, това ще бъде от нас. Ще има ли? Абонирайте се за Намими акаунта. Ще има линк в описанието или в заглавието. Нашият с Тошко. И да, това ще бъде от нас. Чао и до следващият клип. Довиждане! Чао!